Здравейте, аз да съм Шаро Хекси, както виждате в момента се намирам в Holy Boost и ще отваряме CSGO кутийки. Както виждате имате Light Side Case, а именно от Star Wars и Dark Side. Имате автомобилни котики, след това имате Epic Fight Boost, имате Sonic Boost и надолу имате котики, моторчета и какви ли не други такива глупости. Преди да започвам само искам да ви покажа как може да вземете безплатни 50 цента, като цъкнете на ключото, промо промокод и тук напишете... Shadow Hex, ето както го напишете и получавате 50 безплатни цента. Понеже съм любител повече на тъмната страна от Star Wars, ще започнем с някои от техните кейсчета. И вулканчето не Падна ми се Фил Тейстед Орбит МК-01. А... Хайде, моля ти се, не е, отиде чак на нитрото. Вижте червено-розово и накрая нитро. О, oh, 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 oh. най-накрая! Най-накрая пада ми се червен! What? Той пак е баси червени, и няма що. Уу, готови ли сте за нещо по-интересно? Да видим, петичка! Спри! Не, нито едно червено, фак! Ааа. Ужас, продам ги всичките и ще въртна още веднъж. От трънта на глок. Хм, ужас. Така, сега ще премина към AVP буста и отново ще отварям по 5, така че вижте само какви скин ще има. Представяте ли си да ми се падне Dragon War? Вау, тук ще скачвам. Е, е, е то всички червени изчезнаха като ролнах. О, о, не, не, Hyper Beast, Hyper Beast, о, ес! О, ес, Hyper Beast да го запазвам, а тия другите ги продавам. Mm. Малко далеч беше обаче. Трети път за щастие! Сафари шибано месче! Колко близо беше! Така, тук имаме... Найф буст! Ще отворя два... За 200 да видим. Хм... Добре... Този първият е готин. То вторият това, че не ме кефи, така че не го махам. И... Нямам дори 100 за да отворя такъв, значи ще сме им кейса. Така, тук имаме Summer Boost за 50. Бум! Hyper Beast Minimum Wear. Добре, ще го запази. Така свършвам до тук с отварянето на кутийките на CS и ще си оставя тия пари за да си дотворя извън клипа, искам така на саме да си ги отварям. Освен това може да си правите ако искате и ваши кейсчета, като естествено ако някой ги купува, вие печелите пари от тях. Ето сега направих едно бързо кейсче с 10 предмета с по 10% шанс за всеки един. Така че пресметаме неговата цена. 81 цента е неговата цена, така че потвърждавам, пишем Shadow Case и го създавам. Бум, това е моят кейс, ето линк към него, <laughs> някой ако се интересува ще го сложа в описанието, въпреки че няма нужда никой да го купува. Сега е време да отворим и няколко хизи кейсчета. Започвам с този, който е Keep Out. Естествено, аз а, не ги знам кое колко струва и виждам, че тук дори има раници, има някакви маски, не е само на оръжа, така че да видим какво ще ми се падне. Имаме две худита, две грин маски и един а, предатор. От втория трол имаме Някакъв фармър отново худи. Оу! Това оръжие е скъпичко. И е яко. Тук имаме графити снайпер, този е як. И като за финал ще отворим един кейс, който е 50 доларов. И да видим какво ще ми се падне от него. Бум, бум, бум. И полис. Шърт. What? Това е толкова скъпо. Уоу, пазя го. И като за финал ще отворя 10 ето такива на PUBG кейсчета които са по 10 долара, точно по два пъти ще мога да го ролна, да видим какво ще ми се падне за PUBG. Горнище и обувки, само това ми се падна, като цяло нищо хубаво. От втория трол имаме отново 4 горнища и едни обувки, отново нищо хубаво. Едем пичове до тук ще приключвам с днешния клип, както видяхте от CSGO, то имах някакъв късмети от хизито, от повиджито, нямах абсурдно никакъв, така че не ви препоръчвам да ролвате там. Надявам се къпа да ви хареса, ако така може да харесате, да оставите в коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Борис, че и бай-бай!